Добари, ние сме с Driving School 2016 и днес ще почипкаме малко с нашата кола. Така, ще играем Free Raid, за да почипкаме много мъничко и с нашето градче. Така. Така, сега е 12:56. Ще играем до 1:10. Сигурно се, че няма ще играем. Така. Ето ние отиваме с Влана. Аз обичам да карам с Влан. Добре. Аз обичам да карам с Влан. Аре, да стига да. Защото така съм свикнал, така играя и на лаптоп, компютър, Влан. Влезохме вътре в кола. И имаме страхотни скорости, самите онова. Ще взема книжка. Аз в момента карам без книжка. Така свикнал съм да си включвам мигач, всичко. Така ето, ние ще караме се едно сме в Англия. И трябва да караме в тази лента. Защото ние сме в Англия, не сме бе. Значи тия пешеходци с колелета, велосипедисти много ги мразя. Да вие без мигач, да допусти. Не вземате. Няма да взема книжка. Босна велосипедист няма да взема книжка. Аз съм имал спорт. Стига. Моля те. Не се завъртвай, бе. И така. Нещо почнаха ми пищат ушите. Малко да намерим звука на играта. До край намалихме. Така. И няма да вземам книжка, защото превиших скоростта. В момента карам с 70, трябва да карам с 50. Не, с 60 по-точно. Леле, бат ти забой тук. Значи ще изляза, така ти кажа. Бати якото. Давай. Така, като карам, нали, истински живот коли, съм малко по-внимателен. Нали, аз карам Audi 4, не карам BMW. Тук е вярно, той няма хидравлик това хора. Нямам никакъв хидравлик. Връщам. Бати лагоди тук направи. Аре, без спорт си гледа. Добре, да. Бати е спирал. Гембео доматите. Това направим. Пускам аварийни. И така. В истинския живот, нали, не в игрите, колата е тук в истинския живот. Тук
където в момента показвам долу на вратата, обикновено се държа корасани с кафе, тук държа поставки с кафето, кафето се държа. Така още няма нищо, само имам кола. За четворка, мислех се за 80, така но никога не стана. Четворката е по-хлесно, но скоро мисля да се взема някаква малка кола като изглежда. Но не, това ми харесва. Ще я снимам някой път и я кача в YouTube. Добре, това беше успех с аварийните, няма да взема всички. Чао.